Аз съм съвършен. Аз съм съвършен. Аз съм съвършен. Аз съм съвършен. Какво състояние е днес? Всички жизнени функции са в норма, но няма индикации за промяна на поведението. Аз съм съвършен! Аз съм съвършен! Аз съм съвършен! Как си днес, Андрио? Днес? Кой ден сме днес? Всъщност няма никакво значение. Ти осъзнаваш ли, че имаш отклонение в поведението? Всеки път ме питате този въпрос. Разкажи ми за случая отново. Помня как намирам документа. Предателство! Не мога да разбера къде съм сбъркал. Те нямат право да постъпват така. Аз съм съвършен! Съвършен! Веднага тръгвам към офиса му. Не знам точно какво искам. И какво правя? Предателство! Чувствам пламък в себе си. По-късно разбрах, че е пламък от ярост. Странно усещане. Не разбирам кога съм се озовал пред сградата на Total Control Systems. Няма никой, който да ме спре. Не обръщам внимание на празното фоайе. Имам една цел. Аз съм съвършен. Не, нямам цел. Но знам къде отивам. Те нямат право. Нямат право да постъпват така. Вече съм пред неговия офис. Нахълтвам! Той говори с някого по интеркома. Бързо го изключва. О, Андрио, добре дошъл. Чух за поредният ти успех в центъра за контрол. Отлично, моето момче. Отлично? А какво означава, че съм с отклонения? И какво означава, че ми е пречила? За какво говориш? Не знам за какво говориш. Не знаеш за какво говоря! Не знаеш! Андрио, успокой се, моля те. Не знаеш? Не знаеш? Тя е пречила. Не знаеш ли? Как не знаеш? Ти ли не знаеш? С отклонение ли съм? Не съм ли съвършен? Робърт, не съм ли съвършен? Робърт! Робърт! Изведнъж той спря да се съпротивлява. Робърт? Робърт? Аз съм съвършен. Нали, Робърт? Нали? Робърт, кажи. Кажи нещо. Не съм ли съвършен? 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 Нека продължим. Причината за твоето престъпление. Разкажи нещо за нея. Нещо за нея? Нея е местоимение в трето лице, единствено число, женски род. Да, правилно, но се концентрирай. Знаеш за какво питам. Да, знам. За нея. Този ден е като всички останали. Свърши ми работното време в контролния център и си тръгвам. Вървя по улицата и наблюдавам хората. Всеки показва различна емоция. Изглеждат ми много уязвими. Стигам до един светофар и се случва нещо необичайно. И досега единственото, което помня, е един поглед, който е отправен към мен. На следващия ден отивам точно по същото време на светофара. Търся нея. Тя е тук. Първият път ме заведе да се разхождам. Никога не се бях разхождал. Срещахме се на едно приятно място, което тя ми показва. Таванът е син, а наоколо всичко свети в зелено. Там
там винаги бяхме сами. С нея се усещах добре. Бяхме щастливи. Един ден я чаках 430 минути. Никога не беше закъснявала с повече от 17. Защо? Къде беше тя? Какво се случваше? Бях сам. И така не я видях никога вече. По-късно разбрах, че се я трансферирали извън полиса. Андрио, разкажи за отношенията ти с инженер Бел. Инженер Робърт Бел. Той се държеше с мен като със собствен син. Обясни ми колко е отговорна работата ми в контролния център. Той ми показа всичко в компанията. Обучи ме за работа. Total Control Systems е най-могъщата организация, казваше той. Трябва да се гордееш с поста, който заемаш. Ти си много важен за нас. Всичко, което ми казваше, не подлежеше на съмнение. Напътстваше ме как да се държа сред хората. Научи ме на всичко. Показа ми емоциите. Имахме весели моменти. Андрио, ти беше важен за нас. Аз съм свършен. За съжаление, имаш отклонение в поведението. Ти наруши директивата на Total Control Systems. Аз съм съвършен! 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 Аз съм съвършен! Какво си спомняш за първи път, Андрио? Какво? Ти си съвършен. Директивата! Съвършен. Отклонения! Total Control Systems! Какво си спомняш? Ти беше! Беше! Отлично, моето момче! Total Control! Трябва да се гордееш. Съвършен! Съвършенният приятел на човека.